Добър вечер! Във вторник, 20 ноември, започва централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Валери Станев. Вижте по-важните теми от деня накратко. Продължава засиленият надзор на птицевъдните обекти в страната. Отварят прием за инвестиции в инфраструктура до година. И още по-голяма финансова самостоятелност за кметовете на малките населени места. 26 са потвърдените огнища на инфлуенца по птиците в 5 административни области в страната. Продължава засиленият надзор и контрол на птицевъдните обекти относно неблагоприятната епизоотична обстановка в България. Със заповед на изпълнителния директор се фиксират допълнителните мерки за профилактика, ограничаване и ликвидиране на заболяването. Областите с болестта са Добрич, Пловдив, Хасково, Стара Загора и Ямбол. Общият брой на птиците във всички засегнати птицевъдни стопанства е над 1 милион броя. 14 са огнищата в животновъдни обекти за отглеждане на патици и милари, 6 при кокошеви, като едно е във ферма с бройлери, 5 в задни дворове и едно в дивечовъдно стопанство. Досегашните резултати показват, че циркулацията на вируса продължава да съществува в птицефермите. Основни причини за появата и разпространението на инфлуенца по птиците са пробиви в биосигурността, отглеждане на птици на открито и несъобразен транспорт на птици. Предприетите мерки целят ранно откриване на инфектирани с вируса животни, предотвратяване разпространението на заболяването и предпазване на птицевъдния сектор в останалата част на страната. Стратегията за контрол на ситуацията включва мерки като биосигурност в стопанствата, по-висока честота на лабораторен контрол за доказване липса на инфекция, в това число увеличен брой официални ветеринарни инспекции. Движение на птици в и от предпазните и надзорни зони не се допуска, само при изключенията, разписани в законодателството. За превенция се извършват и строг надзор с клинични прегледи в птицевъдните обекти, намиращи се в създадените предпазни и наблюдателни зони. Междувременно, Европейската комисия повдигна въпроса за разширяване на настоящите зони и създаване на допълнителна рестриктивна зона в страната, която да включва територията на областите Пловдив, Хасково и част от област Стара Загора. Основанията са свързани с увеличаването броя на огнищата от началото на октомври тази година, появата на огнищата в едни и същи птицевъдни обекти, започващия високо рисков сезон, необходимостта за предоставяне на гаранции пред страни членки и трети държави във връзка с движението на живи домашни птици и яйца за люпене. Българската агенция предложи на комисията възможността за създаването на допълнителна зона да се разгледа след окончателен анализ на резултатите от засиления надзор, който се прилага в момента. Подмярка 4.3 – инвестиции в инфраструктура ще бъде отворена през следващата година. Това съобщи заместник земеделският министър Лозана Василева по време на 7-та национална конференция на сектор води. Форумът се организира от Българската асоциация по водите и Камарата на строителите. По мярката ще се подпомага възстановяването и реконструкцията на съществуваща инфраструктура за напояване и отводняване на земеделските земи извън агростопанствата. В индикативния график е заложено приемът на проекти да бъде през май-юли. Допустими кандидати ще са сдружения за напояване, земеделци, както и общини, собственици на хидромелиоративни съоръжения за напояване и отводняване на земеделските земи. Предвижда се бюджетът по нея да е 50 милиона и половина евро. Това е мярка, която предстои да се разпише в програма за развитие на селските райони и след одобрение на текстовете от Европейската комисия предвиждаме през 2019 година да отворим прием и по тази мярка, но предстои текстовете да бъдат обсъдени на комитет по наблюдение на програмата и след приемането от Европейската комисия в индикативната годишна работна програма сме заложили за 2019 година отваряне и на тази процедура. Нуждите от инвестиции в селските райони са огромни и има голям интерес към общинската подмярка 7.2 от програмата за развитие на селските райони, финансираща проекти в областта на строителството и ВИК сектора, допълни заместник министърът. Първоначално беше отворен прием за 85 милиона евро. След обработка на проектите, за да се финансират проекти с равен брой точки, осигурихме допълнителен бюджет от 42 милиона евро и така сумата, която ще бъде за реализиране на проекти в ВИК сектора, ще бъдат 127 милиона евро. До момента са договорени 49 проекта в Държавен фонд земеделие
и предстои на реализацията на тези проекти. И целта е наистина да се подобри качеството на питейната вода. Проектите бяха приоритизирани и всъщност инвестициите ще отидат в тези населени места с лошо качество на питейната вода и с голям брой аварии. От Министерството на околната среда съобщиха, че сектор води получава най-много пари от програмата Околна среда или 2 милиарда и 300 милиона лева. Финансирането е чрез нов подход – обособяване на територии с един ВИК оператор. 14 са регионите с приключила водна реформа. Те са изработили регионалните си прединвестиционни проучвания. Това лято беше публикувана покана за подаване на проекти от тези консолидирани ВИК оператора. Крайната дата за подаване на проектите е до 23 април 2019 година. Кметовете на кметства и кметските наместници отменят планираните протести. След проведена среща с премиера Бойко Борисов, част от техните искания ще бъдат удовлетворени. До 2 месеца предстоят законодателни промени, които трябва да гарантират по-голяма финансова самостоятелност на кметовете на малките населени места. Въпреки че в новия бюджет са заложени 500 милиона лева повече за общините, малките кметове не искат повече пари. Те искат същинска реформа, която да им даде по-голяма самостоятелност в управлението. И тъй като малките населени места нямат самостоятелни бюджети, кметовете поискаха промени в законодателството, за които премиерът Борисов е поел ангажимент да се случат. Да бъде заложена годишна финансова рамка, а общинските кметове да бъдат задължени със закон да я изпълняват. И още. Когато има обществени поръчки в съседните места, кмета пряко да участва там и да има отговорност, както да има и такава роля контролираща. Тъй като до сега само големите кметове си вършат тази работа и правят това, което си искат те. Промените трябва да бъдат направени в закона за местното самоуправление и за местната власт. И това се надяваме да стане не повече от 2 месеца. До края на тази седмица мисля, че ще се справят с текстовете, тъй като ние сме подали проекто закон. Кметовете на малките общини и кметските наместници се надяват, че подобна стъпка ще даде старт на същинска реформа в местното самоуправление. Аз не само се надявам, аз съм убеден, че ще бъде по-добре. Защото като знам при какви условия работят сега колегите, включително и аз, става на всички ясно, че наистина би с една стотинка си молиш се на големия кмет, едва ли някакво трябва да правиш, само да се свършат някои дребни неща, казвам на пръв поглед, а представят си за по-големи неща да се свършат. Без решение за сега остава искането на кметовете за сваляне на избирателния праг на жителите в селата. Според сегашното законодателство, за да се проведат избори в едно село за кмет, са нужни 350 души. Под тази цифра се назначава кметски наместник. Кметовете искат прагът да бъде свален от 350 на 100 жители. Премиерът Бойко Борисов е поискал и мнението на Националното сдружение на общините по темата. След това ще се вземе решение и в тази посока. През есента на 2019 година предстоят избори за нова местна власт. По-малко проверки и бюрокрация и по-дълги преходни периоди. Това са исканията на европейските министри на земеделието за предстоящата реформа на общата селскостопанска политика. Те бяха представени по време на последния аграрен съвет под австрийско председателство. Националните правителства се притесняват, че в бъдеще ще трябва да извършват повече административни дейности, което ще претовари техните контролни органи, коментира австрийският земеделски министър Елизабет Кьостингер, която ръководи заседанието в Брюксел. В отговор на тези опасения агрокомисар Фил Хоган обеща да прецизира детайлите в предложенията за реформи. Той изрази съгласието си, че общата селскостопанска политика трябва да стане по-лесна за прилагане и по-модерна. Германия поиска това да не става за сметка на повече бюрокрация. В същото време Федералната република настоява селското стопанство да бъде насочено по-силно към опазването на околната среда, но само при условие, че фермерите са в състояние да извършват подобни дейности. Националните правителства трябва да имат възможност за самостоятелни решения, посочи Юлия Клёкнер. По думите й, Европейската комисия трябва да прехвърли повече отговорност на националните администрации, за да може да се съсредоточи по-добре върху общите резултати. Някои инструменти
трябва да останат доброволни, смята Клёкнер. Това се отнася най-вече за предложените тавани за директните плащания, както и за въвеждането на понятието действителен фермер. Друга важна тема на разискванията беше излизането на Великобритания от Европейския съюз. Аграрните министри са на мнение, че договореният вариант за споразумение между Лондон и Брюксел не бива да се пипа, за да може да бъде одобрен на предстоящата среща на върха. Опасенията в аграрния сектор са основно за търговията между острова и континента. Най-засегнати от Брекзит ще бъдат европейските износители на свинско месо, затова е важно да има сигурни перспективи за стокообмена, посочиха министрите. Колко справедлива и солидарна с фермерите ще бъде новата обща селскостопанска политика? Ще бъдат ли разрушени селските структури и ще се оправдаят ли страховете, че земеделието ще се превърне в индустрия? Отговор на тези въпроси потърсиха 80 неправителствени организации на митинг пред сградата в Брюксел, в която заседаваха европейските министри на селското стопанство. Представителите на екологични, земеделски и благотворителни организации настояват за повече справедливост, солидарност и опазване на околната среда в селското стопанство. Преди началото на поредния аграрен съвет, те връчиха 114 000 подписа на Елизабет Кьостингер с искането за по-амбициозни екологични цели в общата селскостопанска политика след 2020 година. Мечтаем за една по-зелена и по-справедлива аграрна политика, при която фермерите получават полагащото им се заплащане, а потребителите – здравословна и устойчиво отгледана храна, казаха участници в митинга. Притесняваме се, че досегашните предложения за реформата на общата селскостопанска политика не са достатъчно конкретни и амбициозни по отношение на екологията. Има голяма вероятност националните правителства още повече да ги разводнят, допълват те. Исканията им са за повече екология в селското стопанство. Темата трябва да остане важна част от европейския проект и не бива да бъде изместена от разпределянето на паричните потоци. Солидарното земеделие, за което настояват неправителствените организации, поставя на първо място идеята за директни продажби и непосредствена близост между фермер и потребител. Така стопаните и домакинствата, пазаруващи от тях, си делят разноските и добивите. Вие гледате централната емисия новини. Вижте какво следва. Отбелязаха деня на хранително-вкусовата промишленост за 15-ти път. Специфики при торенето на картофи, според почвата. И още студенти от Иран с разработки в областта на шафрана. Липсата на работна ръка е сред основните проблеми на хранително-вкусовата промишленост у нас. В рамките на 15-та национална научно-практическа конференция, която се проведе в София, производители, преработватели и браншовици обсъдиха законодателството, предизвикателствата и новостите в сектора. С влизането на страната ни в Европейския съюз, предприятията се обновяват, наетите лица се обучават. Въпреки това текучеството е голямо. Трудно се намират вече хора за работа. Защо? Ами това е така и това е свързано с по-ниското заплащане, с възможността да отидат да работят извън България. Друго изпитание пред заетите в областта на храните е законодателството, което постоянно се променя. Някак си нямаш предвидимост, което е голям проблем. Трето, много често се правят лобистки закони. Наредби или няма значение какво, което също много пречи, за да можеш ти да си направиш бъдещето. Четвърто, имаш недостатъчно платежоспособен потребител, а един преработвател произвежда това, което се търси. Той не може да произвежда е така най-хубавия продукт, да си позволи да го хвърли, защото няма кой да го купи. Той свой произвежда това, което се търси. Потреблението на готови млечни продукти и яйца се задоволява изцяло от местното производство, стана ясно в рамките на конференцията. Прясната консумация на месо също е изцяло от български произход. От агенцията по храните увериха, че продуктите в търговската мрежа не крият големи опасности за здравето ни. Все още обаче се срещат несъответствия при етикетите. В стремежа си да се рекламира една храна от
даден производител или търговец, обикновено се виждаме на етикетите различни обозначения, текстове, претенции за съответната храна, за характеристики и качества, които тя притежава, съгласно изискванията за етикетирането на храните, контролните органи на Агенцията по безопасност на храните, когато установят такива несъответствия, счита се за допуснато нарушение и се предприемат съответните мерки. По време на конференцията бяха обсъдени теми, като закона за храните, за занаятчийските храни и изискванията към предварително опакованите продукти. Заместник земеделският министър, доцент доктор Янко Иванов, лично награди победителите в конкурса на Съюза по хранителна промишленост. Добивите от земеделските култури зависят и от характеристиката на почвата. Според нейните показатели, експерти препоръчват на земеделските стопани най-доброто за картофите подхранване. Новост за пазара са геобразните формулации. Торовете могат да бъдат течни, водорастворими, както и гранулирани. Подхранването при картофите се извършва чрез различни комбинации с сяра, калци и фосфор. Торовете са предназначени за кисели или алкални почви. Гранулираните торове са основни торове, те не могат да бъдат заменени. Важно е те да имат добра разтворимост, като се сложат в почвата и нали, дойде необходимата влага, те да се разтворят и храната да стигне до растението. А обикновено листите торове, течните торове, те са така наречена козметика. Те пак имат доста, играят важна роля за качеството на и за добива, но не са толкова основни, колкото гранулираните торове. Но чрез течни торове принципно основно се набавят микроелементите и деталите, които правят разликата. При геобразните торове предимството спрямо другите е, че те са доста по-силно концентрирани, съответно с по-ниски дози достигаме по-добри резултати спрямо другите торове. От години у нас се внася сертифициран посадъчен материал от Холандия. Селективната дейност на Института по зеленчукови култури Марица среща редица затруднения по отношение на материалната база и технологичния процес. Преди време даден сорт е можело да се използва след вписване в националната сортова листа и 3-годишен тестов период. Не е тайна, че обема на картоф производство в България се е свил над 5 пъти за последните 15 години. Тенденцията и другата е, че се отива все по-масово към окрупняване на стопанствата с цел вкарване на механизация и сваляване и снижаване себестойността на продукта, защото ръчният труд завишава значително себестойността на продукта и при отворения пазар, както вече споменах и на пресен картоф, той е неконкурентоспособен спрямо вноса от Полша, Германия, Франция, Австрия. В страната ни се отглеждат ранни, средноранни и късни сортове картофи. Първите имат вегетационен период 65-70 дни. Експерти съветват земеделските стопани да избират само поливни площи, ако отглеждат културата при полски условия за ранно и средноранно производство. Полупланинските райони с надморска височина от 800 до 1600 метра са по-подходящи за отглеждане на картофи за есенно-зимна консумация и за посадъчен материал. Докато в България производителите на шафран прохождат, в Иран студентите разработват иновации в тази област. В рамките на 5-дневната визита в родината на червеното злато, екип на AgroTV посети и един от аграрните университети в иранския град Торбат. Учените и специалистите от университета в Торбат от години изпитват и селектират шафрана. Иран работи само със собствени луковици. В страната има закон, който забранява техния износ. Днешните ирански студенти гледат напред, мислят иновативно. Имаме редкия шанс да присъстваме на състезание по иновации в университета в Торбат Хейдарие. Група млади иранци разработват машина за сортиране на реколтата от шафранов цвят. Сега това се извършва на ръка. Процесът е изключително бавен и прецизен. Друга група студенти извлича маслата на шафрана и прави опити в областта на лечебната медицина. Мазилото лекува рани, особено ефикасно е при болни от диабет. В момента Иран ориентира своето производство на шафран към биологичното. Местният холдинг е сключил договор с германска компания, която ще контролира процеса и ще издава биологичен сертификат.
Така Иран ще отговори на всички европейски изисквания и стандарти по отношение на биото. След 3 месеца специалисти в областта на шафрана ще посетят България. Бъдещият българо-ирански център, който предстои да бъде създаден, ще работи изцяло в областта на научните изследвания. Според подписаното от Националната асоциация на производителите на шафран с председател Хасан Тахиров рамково споразумение. Въпреки че производителите у нас се увеличават, шафранът все още е слабо познат. Нека да научим хората да първо да го използват. Може да го използват като лекарство, може да го използват като подправка, защото ние нямаме голям пазар, ние нямаме голямо производство, нямаме високо качество. Първо, почваме от нашия пазар и тогава, като се минат 5-6 години, натрупаме опит и тогава можем да помислим този пример да тръгва към новите пазари. А нови пазари винаги ще има. Всяко човешко същество би трябвало да е готово да предаде знанията си на бъдните поколения и на останалия свят. В този смисъл ние сме отворени да работим с българските фермери като екип и да им предадем знанията, които имаме. Износът на луковици от Иран е забранен, но ако вие ги произведете у нас по време на обучение, може да ги изнесете през някои от свободните икономически зони, каквито имаме в страната. Според рамковото споразумение между България и Иран, студенти от двете държави ще имат възможност да обменят опит. Ние имаме богат в биологичното производство, Иран в отглеждането на шафран. 90% от минзухара се произвежда в Иран и 80% от него се изнася. Въпреки че в момента страната е в режим на икономически санкции, наложени от САЩ, които засягат предимно петрола, ограниченията рефлектират върху целия износ от Иран. Най-големите потребители на шафран и на шафранови продукти са Съединените щати и Китай, следвани от Канада и от някои европейски държави. Щети за 9 до 13 милиарда долара са нанесли опустошителните горски пожари в Калифорния. Това показват предварителните изчисления на застрахователните и презастрахователните компании в Съединените щати. Около 10 милиарда долара струва само пожарът, унищожил изцяло градчето Парадайз в северната част на щата. В тази сума са включени както щетите, нанесени на домове, имущество и автомобили, така и разноските за подслон на евакуираните жители и загубите на индустриалните предприятия, които трябваше да прекратят производството си. До момента жертвите в Парадайз, където преди бедствието живееха 27 000 души, са 77. Други близо 1000 все още се водят изчезнали. По данни на пожарникарите, огънят е овладян на 65%, но докато бъде изцяло потушен, ще минат още десетина дни. От града и околностите бяха евакуирани общо 52 000 души. Второто голямо огнище унищожило близо 1500 луксозни вили край Малибу, близо до Лос-Анджелис. До момента е взело 3 човешки жертви. Властите се надяват да изгасят този пожар до четвъртък. Експерти предупреждават, че подобни големи горски пожари ще има и в бъдеще. 2018 година е втората поред с щети от пожари, надвишаващи 10 милиарда евро. Швейцарският фермерски съюз издаде забрана за отглеждане на клонирани животни, както и за внос на семе, на течност или ембриони на такива животни. Забраната влиза в сила от 1 януари. В Съединените щати клонираните говеда и свине вече са масово разпространени, докато в Европа практиката все още не се е наложила. Още през 2015 година Европейският парламент гласува забрана за клониране на селскостопански животни, както и продажбата на храни, добити от такива животни или техните поколения. До момента забраната не е влязла в сила. Швейцария, която не членува в Съюза, действа по-решително. Заради съображения от етично естество, клонирането на животни не среща одобрението нито на селските стопани, нито на потребителите, смятат от Фермерския съюз. Забраната за внос на семенна течност и ембриони е издадена и като предпазна мярка, за да не навлязат такива животни в швейцарските обори. Така обобщихме днешния 20 ноември. Късните новини са в 22 часа и 30 минути. Приятна и спокойна вечер! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.